На 6 декември, Николден, Бургас отбелязва своя патронен празник. Традиционно тържествената програма и веселбите започват още от сутринта. На тази дата учениците почиват, но за техните родители денят е работен. Това създава редица неудобства за бургаските семейства. В края на февруари общинските съветници в Морския град ще обсъдят докладна записка с предложение Николден да бъде обявен за неприсъствен. Идеята идва от началника на затвора в Бургас Бранимир Мангъров. Бизнесът е против, училищата са, знаете, в неочебен ден, някои от компаниите са за. Въпрос на решение на Общинския съвет. Жителите на Бургас с готовност подкрепиха идеята. То зависи от бизнеса как ще реагира, нали, дали трябва или не трябва, но според мен трябва, за Бургас специално. Родителите ще бъдат по-спокойни, като не работят и те, нали, и децата. Ми защо да не? Да, могат. Могат и възрастните. Нали, празник все пак. Абсолютно трябва да е почивен. То си празник на Бургас и добре да всеки да има възможност да празнува. Според вас 6 декември празника на Бургас трябва ли да бъде почивен и за родителите, освен за децата? Разбира се, винаги. Предложението ще бъде разгледано по време на заседанията на постоянните комисии по правни въпроси и общинска собственост.